От 9 до 16 часа водоподаването в Стара Загора ще бъде намалено, информират от ВиК. За същия период изцяло водата ще бъде спряна в селата Бузовград, Розово, Кънчево, Черганово, Овошник и Ръжена. Причината е авариен ремонт на водопровод Дунавци. Абонатите на дружеството, които са потърпевши от ремонта, могат да получат информация на телефони 042 601 639 и 042 601 648. От ВиК се извиняват за причиненото неудобство и препоръчва на всички свои абонати да не правят излишни презапасявания с питейна вода.